Референдумското изјаснување заврши вчера, меѓутоа интересот за настаните што ќе се случува понатаму е се уште голем и кај странските новинари. Со една моја колешка разговарам, Тоња Димитрова од Бугарија. Добре дојде во Скопје повторно. Добре заварила. Тоња, сега работиш за Нов медиум, телевизија Нова. Да, најгледаниот частен телевизионен канал телевизија. Зошто беше важно за твојата телевизија да известуваш од овој референдум? Не само за моята, за всички български медии беше изключително важно да проследим референдума. Голям интерес в България към референдума в Македония. Следим събитията в страните от региона много отблизо. В последните години българските медии започнаха да се отварят, да не се интересуват само от политиката на Запада, на големите столици Москва и Вашингтон, а да следим повече и събитията в региона. И естествено това е едно от ключовите събития в региона в момента, референдума за смяна на името на Република Македония. Дали овој резултат беше очекуван за тебе? Ова, да речеме, неизлезност. Има само 38, нешто излегува на... Още в момента, в който в София разбрахме, че референдума ще бъде консултативен, а не задължителен, още тогава си помислих, че може би наистина не е сигурно, че ще бъде постигната избирателна активност и управляващите, партията на Зоран Заев и въобще всички в държавата предпочетоха да се консултират с народа, вместо неговата воля да бъде задължителна. Именно заради това никой вероятно не е очаквал избирателна активност от 50%. Што значи за регионот ваков исход на референдумот? Понатамошна неизвестност или на некој начин има појасни сознанија каде се наоѓа Македонија во овој момент? Аз следя Македония от доста време. И ситуацията тук винаги е била нестабилна, винаги е било в неизвестност. Знаем цикъла от предсрочни избори, в които беше Македония години наред. Нашата надежда беше наистина този референдум да даде отговори, но той като че ли отвори повече въпроси, отколкото да даде отговори и още повече усложни ситуацията тук в Македония, усложнява ситуацията съответно и в страните от региона, най-вече в Гърция, която е директно свързана с договора, но това не означава, че това, което се случи, няма да се отрази и на другите държави от региона, България, Сърбия, Косово. Всички го усещаме и сеизмичните вълни, които идват от Скопие в този момент, рано или късно ще ги усетим. Да. Првата реакција на Бугарија, односно на Софија, е се бара мудрост. Но јас би ти поставил директно прашање. Имаше многу реакции околу постигнувањето и на договорот меѓу Бугарија и Македонија за добрососедство и пријателство. Ајде да се навратиме кратко, како последно прашање. Се промени ли нешто со тој договор суштински? Договора не променя нищо. Това, което може да промени нещо, се работата на съвместните комисии и от страна на Македония, и от страна на България, които трябва да изчистят тези спорове, свързани с историята, с историческото наследство. Тези комисии трябваше да започнат работа юни месец. Те започнаха работа, но реално резултати не сме видяли от тяхната работа нито вие, нито ние. Благодарам.